Филмът е по действителна история, но героите и събитията в него са измислени. Бързо, наведете се! Президентът е ранен. Хората са чули поне 3 изстрела. Разкарайте хората от пътя! Бързо! Бързо! Добре съм. Хайде, бързо, бързо, бързо! Има и друг ранен. Хайде, тръгай! Газ, газ, газ! Газ! Обадете се на жена ми. Пробив в охраната. Добре съм. Повтарям, пробив в охраната. Кажете й, че съм добре. Ще й се обадим. Подявайте. MSNBC потвърди, че американски бойни самолети са ударили военни бази в Венецуела в отговор на покушението над президента Лайман преди 3 седмици. Емили Бойд е в базата в Каракас. Емили, какво научи? Джим, както предполагаш, ситуацията тук в Каракас може да се опише като пълен хаос. Нищо друго, освен истината. Президентът Лайман реагира според доклад на ЦРУ, в който категорично и недвусмислено се доказва участието на Венецуела в покушението. Президентът Боже, тази песен, нали заради нея имахме проблем в Абу Грейб? не знам защо някой става доброволно помощник учител. Да, така е. Ей, Тими! Какво правиш? Извинявай, мамо. Не може ли просто да пееш с другите деца? Нямам хубав глас. Аз също. Хайде, пей. Хайде. Госпожо Робинсън, Да, кажи, мила. Ники Лътлоу пак ми дърпа косата и не иска да спре. Ами, смени си мястото. Но автобусът е пълен. Тогава просто седни тук. Става ли? Отивам. Ти си Порта. Не съм. Нали спорти, Ники? Защото не иска да спре. Ти си Порта. Тими, стига, престани. Стига. Не е редно да портиш. Не е редно и да защитаваш хулиганите. Хайде. Разбрах, ще бъдат Редскинс. Как се наричат 53 души, които гледат Супербол? Как? Уошингтън Редскинс. Не подкрепяш домакините. Бих подкрепил Северна Корея, ако играят срещу Редскинс. Джуди, отдели 4 часа за топ репортаж в емисията. Мисля, че това е, шефе. Добре, благодаря ви. Хайде да ги разбием. Имам въпрос. Колко олимпийци имаме? Доста. Рейч, остани за минута. Знаеш, че имаме звезда бегач, нали? От Джорджтаун. Да. Свържи се с него, става ли? Би ли затворил вратата? Благодаря. Така, Рейч. Пускаме историята. Твоята история. Така ли? Еха! Ню Йорк Таймс имат информация. Ние ще ги изпреварим. Но искам да го имаме утре. Това е страхотен материал. Да, знам. Като Уотергейт и Иран Контра. Убийствен материал, Бони, ще ви разбира. Рейчел. Извинявай. Трябва да се овладее. Вълнувам се. Да, но трябва да бъдем обективни. Обективно ще сринем Белия дом. Какво остава, за да довършиш материала? Ами, да се обадя в Белия дом и да отида при самата Ван Дорен. А защо още не си говорила с нея? Аврил, казах ти, ако бяхме отишли по-рано, ЦРУ имаше време да спре материала. Сега няма какво да направят. Добре. Правно нещата са изпипани. Фактите са изложени. Не сме уязвими. Само това е важно, нали? Искам да знам кой е източникът ти. Титла, професия. Добре, чуй. Източниците са 2. Рейчел ми каза кои са и аз ги приемам. Имаме доклада на Ван Дорен до шефа на ЦРУ, който федералните дадоха на Рейчел. Той стига за пресата. Рискът остава за теб. Казвам само, че правителството може да не го приеме. Законът е коварен, знаеш.
Моля, какво? Незаконно е държавен служител да разкрие самоличността на агент на ЦРУ. Но аз не съм държавен служител. Не разбирам, вече го обсъдихме. Бони даде съгласие. Стига да знаем с какво се заемаме. Наясно сме, така. Знаеш ли как да намериш Ван Доран? Да, от тук отивам направо при нея. Децата ни учат заедно. Ще повярвате ли? Стига, бе. Удобно ли ти е да я потърсиш за коментар? Напълно. Давай, Али! Подай ми! Моя е! Браво, Али! Давай, давай! Бори се! Здравей. Здравей! О, не! Защита! Хайде, защита! А Алисън? Много е добра на терена. Да, всички гонят топката. Никой не обича защитата. Давай, Али! Давай! Тя е в класа на господин Колди, нали? Да. Да, синът ми също. О, супер! Давай, Алисън! Да поговорим насаме. Аз съм от Sun Times. 5 минути. Много е важно. Да, добре. Не искам тя да види, че се измъквам. Няма да те бавя. Добре, какво има? Ерика пише материал. Аз съм политически репортер. Браво. И ще излезе утре. Между другите неща ще спомена, че си агент на ЦРУ и че си била на мисия, за да търсиш факти в Венецуела. Какво? Това е... Да, и слушай ме, моля. Търсила си факти, че правителството е отговорно за покушението над президента Лайман. Разбрала си, че не е и си уведомила шефовете си. Това е най-голямата глупост, която съм чувала. Аз, Чакай, откъде да знам, че си от Sun Times? Белият дом, пренебрегна твоите разкрития и разпореди атаката в отговор на покушението. От 5 години съм в този ресор. Пиша колонка всеки вторник на първа страница. Синът ми също учи тук. Да, знам, каза ми. Ах, вие... Вие, проклети хора! И не става дума за мен. Отново е заради мъжа ми. Източникът ми е надежден. Източникът ти 100% греши. Аз ли съм агент на ЦРУ? Дори не мога да използвам навигацията в колата си. Това е пълен абсурд. Този вестник иска да прецака мъжа ми, откакто писа срещу администрацията. Имам доклада ти. Какъв доклад? Знам какво си открила. Така, моят адвокат е Хари Тимърс, познаваш ли го? Да. Ще дойде при теб и ще ти разкаже играта. Определено не искам това. Какво правиш? Какво? Децата ни учат заедно, Робин. Рейчел, Все едно. Армстронг, отричаш ли, че си от ЦРУ? Слушай, стой далеч от нас. Ясно? Сериозно. Белият дом не коментира сигурността. Това ли предлагаш? Дейвид, дай нещо, за което да се хвана. Всъщност това са глупости и ще предизвикаш буря за нищо, за една скапана колонка. Рейчел, синът ти звъни. Ще загазиш. Дейвид, затварям. Синът ми ме търси. Здравей, хлапе. Здравей, мамо! Получи ли доклада ми? Да, сега дойде. Ще го прочета и ще ти се обадя. Да, но скоро ще си лягам. Добре, изчакай ме да се обадя. Но татко каза да си лягам. Добре, ще го обсъдим сутринта. Обещавам. Добре. Сега пиша много важен материал, скъпи. Добре, мамо. Агент на ЦРУ, аз. Добре, обичам те. Чао. Ей, какво е това? Синът ми е написал доклад за Индия. Чета плана. Става за статия за ядрените обекти в Индия и Пакистан. О, да. Как мина с Дейвид? Белият дом не коментира сигурността. Дрън-дрън. Можеш да се изразиш по-добре от дрън-дрън. Да, Хубаво е, нали? струва си парите, които не получавам. Искам да подготвиш пълен профил на Ван Доран. От Йейл до ЦРУ, до брака и с посланника 20 години по-стар от нея. Той е преподавал, бил е женен. Истинска драма. Добро е. Виж,
Все пак, заслужаваш един здрав сън. На твое място бих изключила телефона си. Здравей, Ерика. Защо се срещаме тук, Мерил? Заради чилито? Не, защо сме на такова открито място? Не сме на открито, Ерика. Никой не знае коя си. Но утре, когато излезе проклетата статия, утре ще бъдеш на открито. Мамка му, мъжът ти не се сдържа да напише онова, нали? Не го замесвай. Права си, Ерика. Оскар няма вина. Оскар не е обучаван за агент, не е давал клетва да пази тайна. Не, ти си виновна, не биваше да му казваш нищо. Така, ето ситуацията. Вестникът излиза след 2 часа. Не са го пуснали в нета. Не дава шанс на други вестници да го публикуват утре сутрин. Министерството праща специален прокурор да открие кой те е издал. Не мога да повярвам. Децата ни учат заедно. Детето на онази репортерка и моето. Чакай, познаваш ли я? Днес ми се представи. До този момент не бяхме говорили. Питам направо, Ерика, ти ли беше? Какво аз? Ти ли пропя пред Сън Таймс? Разбираемо е. Белият дом пренебрегна доклада ти и си бясна. Потикнала си Оскар да напише онези статии и тъй като няма ефект, си отишла при пресата. Аз съм отишла. При познат, на когото имаш доверие. Майната ти. Майната ми? Аха, туше. Прокурорът Патън Дюбуа ще я призове пред заседатели. По закон тя трябва да посочи източника. Може ли да е бил Оскар? Не. А може ли да си бил ти? Как сте? Добре ли са всички? Да. Сигурен ли си? Да. Браво. Ще минеш на детектор, Оскар също. Добре, но искам да минат всички в агенцията, които знаят самоличността ми. Нека им сложат жици в задниците. Защото сред нас има предател. Ще го открием, ако е от Серио, а до тогава трябва да те преместим за твое добро. Не, ще отпратя Алисън за кратко. Но тази гадост не е по моя вина. Няма да ме накажат. Онази Лойс Лейн и нейният вестник няма да ме превърнат в изплашено дете. Не, оставам. Все едно. Междувременно ще сложим и охрана пред дома ти. Много ме успокои. Благодаря. Направо не мога да повярвам. Шести октомври. Мамо? Ще хапнем ли заедно? Да. Много интересен. Страхотен е. Благодаря. Моля. Еха. Не знаех, че в Индия отглеждат толкова кафе. Там има и най-много демократи в света. Не точно. Индия е най-голямата демократична страна. Не е ли същото? Не е същото. Мили Боже. Не давай морковите си на Брендън, нали? Добре, мамо. Ти успя? Това променя всичко. Ще спечелиш Пулицър. О, не се знае. Тими, изяш си закуската? Не ми харесва. Не ядосвай, мама. Изяш яйцата. Те причиняват рак. Не причиняват рак. Добре, аз ще доям твоя рак, нали става? Да? Много добър материал. Вложих доста труд. Не ми каза и половината от написаното. И ти не ми казваш какво става в романите ти, нали?
Вестникът пише, че тъй като съпругът на госпожа Ван Доран е явен опонент на администрацията, нейната длъжност в ЦРУ представлява интерес за новините. Мамо, В Мексико Кажи, миличък, може ли да отидем в зоопарка? зоопарка? Нали си на училище? Да отидем до вечера? Вечер животните спят, не е хубаво да ги закачаш тогава. Стават кисели. Хайде, скъпи. Хайде, ще закъснеш. Взели си нещата? Ще го доядеш ли? Супер, благодаря. Ей! Ела! Забрави нещо. Целувка? Обичам те. Приятен ден. Здравей, Конър! Съжалявам. Изплашихте ме. Специален агент Кодингтън, ФБР. Елате с нас, моля. Но защо? Не знам, госпожо, наредиха ми да ви заведа. Здравейте, госпожо Армстронг. Влезте. Патън Дюбуа, федерален прокурор. Моля, влезте. Благодаря, че дойдохте. Имах ли избор? Разбира се. Няма какво да кажа. Ако има проблем, свържете се с редакцията. Да ви предложа кафе? Не, благодаря. Сър, ще донеса. Голям удар, между другото. Ако това не изстреля кариерата ви, не знам кое може. Мили Боже. Страхотна работа. След няколко дни ще го обявят, само да приключат с бумащината. Водя съвет за разследване на изтеклата информация за Ван Доран. Бързи са. Да, необичайно е, но за правосъдното министерство това е спешен въпрос. Не искат да губят и секунда. Повикаха ме снощи, сутринта се настаних в хотела и ето ни тук. Кабинетът на главния прокурор трябва да се закрие. Може би някой оттам е вашият източник? Ще се обадя на адвоката си. Не е необходимо, няма да ви задавам въпроси. Не и тук. Не е нито времето, нито мястото. Просто исках неофициално да сложа началото. Може ли да говорим неофициално? Да, Имам предвид да си остане между нас. неофициално значи неофициално. Да, добре. Аз ще говоря... Да, аз ще говоря. Вие имате право да публикувате придобита информация. Но нямате право да криете кой ви е казал за Ерика. Човека, който я е издал. Има закон от 82-а, защита на самоличността в разузнаването. Вашият източник е загазил сериозно. Няма да обсъждам... Спрете, аз говоря. Забравихте ли? Добре. Така, чуйте. Ще ви призоват пред съдебни заседатели. Ще ви помолят да разкриете източника си. Аз ще ви разпитвам. Ако по някаква причина не разкриете източника си, ще ви задържат за обида на съда. Това значи арест. Вижте, Рейчел, помолете източника си да ви позволи да го назовете. Може да ви изненада желанието му да ви защити? Почтенността е присъща на хората. Ако беше вярно, щяхте да останете без работа, нали? Това исках да ви кажа. Ще ви уведомят за датата. Ще ви разочаровам, господин Дюбуа. Невъзможно е. Готов ли си? Ето я. Записваш ли? Давай! Госпожо Ван Доран, Ерика, защо не зачетоха доклада ви? От кога работите за ЦРУ? Добре, знам, че си вършите работата добре. С радост ще говоря пред вас, но сега не е моментът. Имам ангажимент да чета на децата. Името ви Ерика ли? издавахте ли информация на съпруга си? Разберете, аз съм майка.
Ако докладът на ЦРУ съществува, както твърди Sun Times, това означава, че президентът е разпоредил военен акт Благодаря. срещу Венецуела без основание и е заложил само на своя инстинкт. Означава още, че или президентът е излъгал нацията, Рейчъл, чакат те в кабинета на Бони. или е пренебрегнал доклада и е взел най-грешното политическо решение в историята на страната. Белият дом стои зад своите действия. Рейчъл, Да, отивам. браво за материала. Благодаря. Има ли причина за съмнение в доклада? Чакай ме, аз тичам бързо, каза Луси. Искам да хвана нещо голямо, добави тя с въдица в ръка. И тръгнаха към хълма, по пътеката през дърветата, точно когато баба Ани щеше да каже на Рути какво ще улови. Ако бях настоял с Лари да не бързате да публикувате, нямаше да сме в тази ситуация. Казах ви, че правителството ще го приеме сериозно. Когато ФБР пак те привикат на скапан разпит, първо ще се обадиш на мен, разбрали? Разбрах. Дори преди да си махнеш тъпия колан, ще звъниш на мен. Ей, стига, Аврил. Добре ли си? Да, аз оставих Тими пред училището и ФБР бяха там, поискаха да тръгна с тях и... Стряскащо. Да те разпитват. Да, стана много бързо. Искат източника, нали? Да, не им казах. Няма да го издам. Няма. Добре, седни. Първо, това е ужасно поведение от страна на ФБР. Да те отведат пред очите на детето и то на сила. Искам името на агента, който те е разпитал. Не беше агент от ФБР. Беше Патън Дюбуа. Назначен е за специален прокурор. Какво? Познаваш ли го? Не. Не, но специален прокурор не е добре. Той иска само да открие източника ти. Нищо няма да му попречи. Разполага с неограничено време, пари и право на пълна публичност. Специалният прокурор има повече правомощия от федералния. Но няма да ме накара да издам източника си. Имам право да го предпазя. Какво? Правителството няма закон за защита. Не и относно националната сигурност. 49 щата имат закон за защита на журналисти, но не... Ще се откажат, щом видят, че стоим зад Рейчъл. Правителството също се бори за принципа. Някой ти издава секретна информация. Това е акт на измяна. Така го виждат. Ще го приемат много сериозно. Да, аз също го приемам много сериозно. Десети октомври. Къщата ми е ето там. Списъка е да мине. Добре, карайте. Искам половин час четене всеки ден. Чуваш ли? Ще ми се карат ли, че не ходя на училище? Не. Приятелите ми ще ми липсват. Знам, но ще отсъстваш за кратко. Ще имаш частен учител, страхотен. Ще го харесаш. Целувки? Пеперудени целувки и ескимос. Макала! Обичам те. Казах ти, че ще стане така. Не разбираш, нали? Ти си виновен. Какво ти се слуша, мила? Най-добър приятел? Кой? Ти! Чао! Неофициално, нали? Да, чакам те отзад. Не си дошла да ми сриташ задника, нали? Не е честно. Не са ме обучавали да чупя носове и то с една ръка. Аз използвам отровни стрели. Смешно. Хубави хризантеми, жълтите са много свежи. Благодаря. Съпругът ти още ли пише? Да. Постоянно. Всеки ден. Четох романа му за Мосад, докато бях на почивка. Много е забавен.
Благодаря. Опитва се да завърши втория. Съжалявам, че загубих контрол пред теб. Обикновено е нужен мъж да предизвика кучката в мен. Оскар и аз. Явно е заради целият този шум. Той си отиде. Скарахме се. И замина с Алисън. Трябваше да отпратим и нея. Алисън е чудесно дете. Много е уравновесена. Откъде знаеш? И в нейното минало ли ровиш? Не. Помагам доброволно. Помагаш, Боже. Трябва да ти плащат вредни. Аз чета на децата през 2 седмици. Много четене пада. Мамо! Отвън съм, Тимати. Какво да направя за теб? Наясно съм, че няма да издадеш източника си. Уважавам това. Мога да пазя тайна. Само кажи, да или не. Той мой близък ли е? Кажи. Някой колега ли е? Нищо не мога да кажа. Знаеш ли, пред съдебните заседатели ще се наложи да говориш. Ти си малка, безсърдечна кучка, която ще скочи право в недрата на ада. Наясно ли си? Да, всеки ден го чувам. Ако решиш да говориш, ще ти отредим почетно място. Благодаря. Какво? Здравейте, госпожо Ван Дорен. Здравей, красавецо, как си? Как е Алисън? Не идва на училище. Болна ли е? Не. Добре, просто гостува на роднини. Ще я поздравите ли от мен? Добре, дадено. Единайсти октомври. Вратата. Да. Да. Рейчел Армстронг, Какво желаете? нося ви призовка, госпожо. Едва успях да го напиша и да дойда. Смислено ли е? Да. Мислех, че процедурата е бавна. Понякога не е. Това е пълен абсурд. Нахлуват посред нощ, водят те в сградата. Всичко е с цел да те сплашат. Успяха. Не им позволявай, чули. Да. Всичко ще е наред. Госпожо Армстронг? Добре, чакам в фоайето. Да. Спокойно. Рейчел Алис Армстронг, Тринити Пас, 15 Вашингтон. Благодаря. Добре, госпожо Армстронг. Вие сте репортер в Capital Sun Times, така ли е? Да. И сте политически кореспондент, нали? Да, така е. Една от тях. Много добре. Справяме се чудесно. Написахте статия наскоро. Ето. В нея разкривате, че Ерика Ван Дорен, съпруга на бившия посланник Оскар Ван Дорен, е таен агент на ЦРУ. Така е. Да. И сте уверена, че изложените факти са истина? Да. 100%. Кой е източникът ви? Госпожо Армстронг, Секунда. Извинете. Отказвам да отговоря на въпроса, тъй като това ще наруши правата ми според първата поправка и федералния закон. наясно сте, че на всеки, който знае самоличността на агент от ЦРУ, е забранено да разкрива тази информация. Да. Кой е източникът ви? Не мога да го назова. Чуйте, госпожо Армстронг. Това е много сериозен въпрос. Не искам да бързате. Да направим почивка и да продължим в 1:30. Върнете се у дома, говорете с семейството си, говорете с редактора си. Става ли? После говорете с вашия източник. Помислете и решете дали си струва наказанието. А след това ще продължим. И ще ви попитам отново.
Не се надявайте. Не, аз трябва да се надявам. Добре, колеги, прекъсваме, ще продължим в 1:30. Може ли да дойда? Попита Чарли. Ще ви помогна да хванете нещо, каквото и да е. Явно съм подранила. Смятаме, че не е подходящо да идваш при децата. Просто не сме подготвени да се справим с тази истерия. Добре. Идиотско е, наистина. Разбирам, пресата е кошмарна. Може би, ако не идваш известно време, те ще се махнат. Дано да се разберем, Джери. Много обичам да чета на децата, а и ме бива, правя детски гласове. Да, така е. Да. Кога смяташ Али да се върне в училище? Не знам, не съм сигурна. Разбирам. Добре. Да не казваш, че тя не може да се върне? Как мина обядът? Чудесно, благодаря. Какво ядохте? Всъщност, не ядох. Нима. Дай да имах вашата воля. Източникът ви, госпожо Армстронг, кой е? Здравей. Как мина? Добре. Рейчъл Армстронг? Да. Федерален шериф Джонс, призовка да се явите в окръжния съд след 2 часа. Не. Нали беше 2 седмици? Здравейте. Аврил Арансън, адвокат на Сънтаймс. Да, четох доклада ви по делото Селест. Ваша е заслугата да я освободят. Разбирам цирковете до сега, но това твърде скоро е. Нечувано е. И ще имате сериозни проблеми с 5-та поправка. Вижте, Аврил, един предател разкрива имената на агенти на ЦРУ. Мисля, че трябва да го пипнем веднага. А вие? Наехме Албърт Бърнсайд. О, ще си донеса книгата за автографи. Не се безпокой, не е проблем. Включено е в бюджета на вестника. Здравей, Аврил. Ето го. Албърт, благодаря, че дойде. Това е Рейчъл Армстронг. Приятно ми е. И на мен. Рей, съпругът на Рейчъл, защо толкова бързо? Аврил каза, че ще ме призоват след 2 седмици. Господин Дюбуа иска да приключи преди пресата да надуши. Това е добре. Те само ще усложнят нещата. Да помислим как да избегнеш ареста. Ареста кога? Ще поискаш отлагане. О, да. Виж, имам опит. Съдия Хол е добър човек. Пращаме си картички. Няма да те затвори днес. Мили Боже. Рей, спокойно. Щом Албърт е спокоен и ние можем, нали? Ще излезем след 5 минути. После ще си вземем кафе и ще обмислим как да защитим теб, Конституцията и демокрацията за поколение напред. Това е Атирий, нали? Да. Стилен е. Благодаря. Хубав костюм. Не е костюм. Това е дзеня. Ръчно шит. Отлична материя. Ти какво носиш? Не знам. Ще те свържа с моя шивач. Винаги усещаш, когато си с дзеня. Зала 3. Ваша чест, тази сутрин госпожа Армстронг се яви пред заседателите. Предадох ви протокола. Както знаете, поискахме тя да назове името на източника, който й е дал незаконно секретна информация за самоличността. Извинете, Ваша чест, може ли? Да. Може ли? Нямам нищо против. Ваша чест, сега се запознах с клиентката си. Моля ви да продължим след, да кажем, седмица, за да се ориентирам. Нека първо аз се ориентирам. Да продължим. Добре, ето как стоят нещата. Господин Дюбуа ще каже, че е помолил клиентката ми да назове източника си, а тя е отказала и затова трябва да я заставите. Ще каже, че информацията е строго секретна и заседателите имат право да узнаят името на източника. Ще каже още, че няма федерален закон в нейна защита и че първата поправка не й дава защита, защото става дума за национална сигурност.
Така ли е, господин Дюбоа? Всъщност това е накратко. Ние твърдим, че първата поправка защитава Рейчъл Армстронг. В този съд е имало дела, в които това твърдение винаги... Наясно съм с тези дела, но това не й дава право на отказ да отговори на въпроса. Моля, елате при мен, тримата, ако обичате. Рейчъл, ела, хайде. Госпожо Армстронг, искам да разберете, че ако ви наредя да назовете източника си и вие откажете, ще ви задържа за обида на съда. И ще стоите в ареста, докато... Момент, Ваша чест. Може ли да разпоредите отлагане по моя молба? Да, ще отхвърля молбата. Само за няколко дни. Разбирам, има сериозно провинение. Няма основание да откажете, няма основание да... Не ми се бъркайте, моля. Госпожо Армстронг, нареждам ви да назовете името на източника си. Ако искате да помислите 2 дни, ще ви ги дам. Няма да мога. Господин Бърнсайд, ако искате 2 дни, за да я посъветвате да се почини. Да я посъветвам да предаде нечие доверие? Ваша чест, тъй като има заплаха за националната сигурност, моля госпожа Армстронг да бъде задържана за обида на съда и то незабавно. Явно пред мен стои човек, който не зачита заповедта ми и който смята, че стои над закона. Задържам ви за обида на съда и ви предавам под опеката на щатския шериф. Помогни ми. Ваша чест. Чакайте, Ваша чест. Ваша чест! Когато сте готова да говорите, ще ви освободя. Може ли минута с клиентката ми? Съветвайте се в ареста. Вземи Тими от Ховерман в 5:30. Ваша чест. Заседанието се закрива. Ваша чест. Доста хора искат да станат известни тук. А сега? Какво ще правим сега? Утре ще ти се обадя спокойно. Какво ще правим сега? Утре сутрин ще ти се обадя. Ясно става ли? Поне вече няма да му пращаш картички. Да. Сплашване. Мислиш ли? Чакай ме в редакцията. Добре, тръгвам натам. Господин Бърнсайд, за мен е истинска чест. Слушам за вас от дете. Баща ми беше адвокат. Голяма грешка, Патън. Полезно е да се учим от грешките си. Понякога грешката е неподходящо облекло, а друг път да нападнеш Русия през зимата. Така, искам да знам 2 неща. Първо, самата история. Стабилна. Колкото талк или колкото гранит. Албърт, моля те, нямаше да я пуснем, ако не беше стабилна. Добре, второ. Колко хора от вестника знаят имената на източниците? Знаем допълнителния източник. Бони знае кой е. Човек на Рейчъл от ФБР ни даде копия от доклада на Ван Доран. Защо нямате името на оригиналния източник? Първо, защото Рейчъл обеща да спазва поверителност. И тъй като историята се потвърди, не беше нужно да го знаем. Добрата новина е, че не може да ви заставят да кажете нещо, което не знаете. Портмоне? Очила Прада. Задръжте го. Благодаря. Касетофон. Трябва да взема бижутата ви. Халката. Не искам да я сваля. Това са диаманти, кукла. Не ти трябват тук. Госпожо Армстронг, елате насам, моля. Застанете пред апарата. Дайте дясната си длан.
Махнете я. Лявата, моля. Явно единствената му цел е Рейчел Армстронг заради статията, което не е престъпление. Така, Армстронг е в ареста. Това е най-силният ни кос. Второ, Ван Доран и всичките й колеги от ЦРУ са съгласни да минат на детектор. Боже, няма ли да го спрете? Не мога да го слушам. Добре. Единствено те действат в нейна полза. Медиите може да я превърнат в сензация. Това не бива да ни повлияе. Както в делото Брансбърг, няма шанс да обжалват. Дори да кажат, че не си потърсил други източници преди да отидеш при нея. Да, делото Милър изясни казуса. Стойте неподвижна. Но нашата главна цел не е да я държим в ареста. Искам да я пуснат. Така ще научим кой е източника и ще го осъдим. А аз държа само на това. Стойте неподвижно, гледайте напред. Отговаряйте само с да или не. Името ви Ерика Ван Доран ли е? Да, Родена ли сте в Аси, Ню Йорк? да. Лъгали ли сте за официален документ? Не. Казахте ли на госпожа Армстронг, че работите в ЦРУ? Има няколко правила. Първо, никъде в сградата не се пуши. Цигарите са контрабанда. Без дрога, без бой. Иначе отиваш в ДЕСЕК. Какво е това? Десегрегация. По филмите я наричат дупката. Водят те в общата стая. Килиите са за агресивни момичета. Ти да не си портиер, махай се! Кучка! Кучка! Чупка! Ден първи. Без чукане. Никакъв секс. Без лизане, без целувки, нищо. Ако си тук повече от 8 месеца, съпругът ти може да те посети. Така. Но обикновено престоят е 2 седмици. Няма да си тук след 8 месеца. Ей! Ей! Как се казваш? Оливия. Оливия коя? Оливия Джеймс. Оливия Джеймс, това е Рейчел. Армстронг. Рейчел Армстронг. Новата. Бъди мила. Покажи и как да оправя леглото. Гасим лампите след час. Пускаме ги в 6 сутринта, ясно? Да. Извинете, може ли да получа вестник сутринта? Не, но ако искаш да гледаш новините, трябва да склониш всички тук. Обучена ли си да лъжиш, Ерика? Нали ви учат на това в Лангли? Майстор си. Разбий ги, нали? Кой според теб е казал на Армстронг? За Бога, не знам. Не знам. Но когато го откриеш, дай ми 5 минути с този кретен. Опитът ми подсказва, че госпожа Армстронг ще ни каже. Изтънченият ти задник не е стъпвал в ареста, ще се причупи. Не знам. Аз я видях. Гледах я в очите. Тя е почтен човек. Да бяха оставили сладките. Ден втори. Да. Хей, здравей! Здравей. Познай кой е тук? Малкият искаше да види, че си добре. Хайде, кажи здравей. Здравей, скъпи. Здравей. Здравей. Ей, кажи на мама какво й донесохме. Мамо, Да? донесохме ти сладки, но ни ги взеха. Как така?
Може да ми ги дадат после за десерт. Татко ги направи. Баща ти ли? Гадно. Всичко е наред, скъпи. Как мина диктовката? Добре, мисля. Нямаш грешки. Много се упражнява, нали? Нали? Да. Разбира се. Дай слушалката на татко, става ли? Здравей. Здравей. Как си? Добре. Така ли? Да, но не го води повече, Рей. Тук не е за него. Но защо? Страхува се. Той искаше да те види. Какво говориш? Искаше да види, че си добре. Естествено, че ще иска, но... Настоявам за това, Рей. Няма да стоя вечно тук. Скоро ще ме пусне. Добре. Какво казват по новините? Нищо не съм чула. Не си ли? Тук няма вестници. Нон-стоп гледат Джери Спрингър. Арестът ти... Твоят случай са във всеки вестник и по всеки канал. Не. За президента. Какво казват за статията? Нищо, както винаги. Белият дом не коментира теми за разузнаването. Какво друго да кажа? Президентът не е дал пресконференция, това е сигурно. Слушай, мисля си, ако играта загробее още, трябва да ми кажеш кой е и може да говоря с него. Знам ли, съвсем човешки. Рей... Какво? Не съм те питал. Нито веднъж. Но става напечено. Нека не стигаме до там. Изобщо. Не ми ли вярваш? Не в това е въпросът. Не вярваш на мен? Какво става? Това беше. Свърши. Добре. Липсваш ми. И ти на мен. Подай му слушалката. Чуваш ли ме? Да. Добре. Искам да си оправиш леглото, става ли? Искам поне един отговорен мъж вкъщи. И не казвай това на татко. Добре. Тя не те чува, приятел. Скоро ще се върне. Хайде. Всички да станат ден 15. Армстронг, хайде. Всеки, който има работа в окръжния съд на окръг Колумбия, ще бъде повикан и изслушан. Господин Бърнсайд, клиентката ви е тук. Започвайте, когато сте готов. Благодаря, сър. Ваша чест, моля да освободите госпожа Армстронг, докато апелативният съд реши дали задържането й е основателно. Това ще обезсмисли целият процес по задържането й. Тя държи ключа за килията си. Ключ, който означава да жертваш почтеността си, не е никакъв ключ. Почтеността е субективна. Госпожо Армстронг, съчувствам ви, но трябва да ми помогнете. Ще ми обещаете ли, че ако се приберете, ще се обадите на своя източник и ще поискате да ви позволи да разкриете неговото име, за да приключим с всичко това? Няма да е честно, ако отговоря с да. Не ми оставяте избор. Молбата се отхвърля. Сър, моля съдът да наложи на Sun Times глоба от $10,000 на ден, докато не бъде разкрит източника на госпожа Армстронг. Ваша чест, уважавам вас, съда и госпожа Армстронг, но ние не знаем кой е източникът. Не може да ни търсят отговорност. Сър, както стана ясно от изложеното до тук, вестникът не само подкрепя, но и насърчава позицията на госпожа Армстронг. Развързва и ръцете. Sun Times е длъжен да се подчинява на ваша чест и да уволни госпожа Армстронг, ако откаже. Това е прекалено. Ваша чест, почтително ви моля да отхвърлите искането.
Не си помисляй да се измъкнеш. Не си помисляй. Плащаш глобата и нека Рейчъл бъде твърда точно както се държа досега. Не беше нужно да го казваш. Прекрасен ден. Обичам да идвам тук. Да, Подсещаме защо вършим тази работа. така е. Знаете ли, баща ми е погребан ето там. По-добре е да не се срещаме в Англия, поне за сега. Добре, да. Радвам се, че ме потърсихте. Исках да говорим още откакто се случи това. Надявах се да ви убедя да ме пратите на Балканите или в Вануато. Първо имаме друга работа. Добре. Ерика, проверихме най-подробно всички, които знаят за прикритието ти. Прегледахме разпечатки, имейли, доклади. Не стигнахме до никъде. Така ли? Репортерката е в ареста и не говори. Много е важно да разберем откъде е изтекла информация. Разбирам. И съм напълно съгласна с теб. Да, защото не знаем дали този човек е против теб или против агенцията. Може ли да те разпитам? Естествено, разбирам те напълно. Опитай каквото искаш. Кога за първи път видя Рейчъл Армстронг? Кога ли? Когато дойде при мен на мача и ме заговори. И двете сте доброволки в училище Потомак Шорс? Аз да. Не. Тоест, бях, но вече не съм. Тя е помощник учител. И не сте се срещали в училище преди? Не, Не сте се засичали като доброволки, не сте говорили като майка с майка? не. Да сте били на парти, където сервират алкохол? Какво? Моля? Жена ми ходеше по такива събития. Там се отпускат. Боже, колко много неща и се иска да не беше казвала. Сър, момент. Още ли разследвате мен? Ами, Нали минах на детектора? обучена си, не знам дали е достоверно. Обикновено разследване не го приема и лично. Да не го приемам лично? Ние мислим, че сте некадърен пияница или лъжец, но не го приемайте лично. Как смеете? Как смеете, за Бога? Внимавай с тона, Ерика. Ще ви задам въпрос. Има ли нещо в неопетненото ми досие, което да посочите и да кажете да, на този човек не може да се вярва? Какво? Всъщност аз не те познавам. Ти си под прикритие толкова отдавна, че само шепа хора те познават. Знаете ли, аз ви познавам. Познавам ви, сър, знам какъв сте, виждам на къде биете. Надушвам го. Някой от ЦРУ се е изданил. Издал ме е. А вие дебнете наоколо като ченгета от Кейстоун. Умирате да се окажа аз. Така може да кажете на пресата. Не е агент-предател, а обидено момиченце, защото изводите в доклада й са пренебрегнати от президента на Съединените щати. Изводи, които изключват участието на Венецуела в покушението срещу него. Драматизираш, Ерика. Да, добре. Занапред говорете с адвоката ми. Освободете охраната. Спрете да ми плащате. Ясно? Напускам. Не става така, Ерика. Нима, това да не е семейство Сопрано. Не може да напусна фамилията. Вързана съм. Има ред. Разполагаш със секретна информация. Не ми вярвате? Добре. Поне ще ви дам основание. Ясно? Не само мъжът ми може да пише. Убедена ли си, че искаш война с правителството, Ерика? Нужна ли ти е? Предстои ти дело за попечителство. Искаш ли да замесиш Алисън в това? Имаш късмет, че си жена. Защо? Не удрям жени. Всъщност, ти не си единственият агент, пратен в Венецуела, но само ти заяви, че не е замесена в атентата над президента. Той е чел не само твоя доклад. Желая ти късмет на делото за попечителство. Дано да видиш детето си отново. Да. Благодаря.
Ден 71. Какво е това? Коледен подарък от сина ми. Колко е голям? На 7. Мамка му! Вече не познавам никого на 7 години. Идвам тук. Онази дебелана пърди по цяла нощ. Ако остана вместо за кражба, ще ме съдят за убийство. Добре дошла при нас. Честито на всички. Има 3 финалисти за Пулицър сред нас. Ден 111. Ей, Армстронг! Бележка от някоя си Бони. Взех я вместо теб. Не те открих горе. Армстронг номинирана си за Пулицър. Печелиш нещо, а? Аз нищо не съм печелила. Благодаря. Как мина в училище? Добре, мисля. Така ли? Ден 113. Кое беше най-хубаво? Не знам. Ей, спечелих награда. Почти. Голяма. Защото съм добър репортер. Хубаво. И исках да го кажа първо на теб. Защото ти си най-ценният за мен. Аха. Ще повикаш ли татко? Добре. Ей, много му липсваш. Наистина ли? Значи, Пулицър? Да. Ти го каза, помниш ли? Не, че... Всички по леглата. Бързо! Ръцете зад главата. Хайде, Армстронг, върви да си лягаш. Ръцете зад главата. Живо, живо, живо. Хайде, дами, бързо. Давай, давай. Хайде. По леглата, веднага. Какво правиш, Джонс? Към леглото, веднага. Знаеш, че е забранено. Това е контрабанда. Съжалявам. Седмици наред ги носиш от кухнята. Още контрабанда. Ей, това са лични вещи. Върнете ми ги. Какво правите? Не може да ги взимате. Какво каза? Не може да ги взимате, мои са. Върви на леглото и спри да викаш, госпожо, или ще те пратя в дупката. Разбрали? Ръцете зад главата. Отиваш в дупката. Мамка му. Ден 198. Чудесна новина за Пулицър. Поздравления. Да, страхотно. Нищо чудно, че я дадоха на Том Уилямс. Неговата статия свали кмета. Президентът е толкова популярен, че никой не го е грижа какво пише. Ние се гордеем с теб. Да, знам, благодаря. Съжалявам. Взеха дневника ми, бележките ми, заради една ябълка от кухнята. Няма как да пиша и това ме влудява. Нямам химикалка, дори не мога да пиша на Тими. Може ли да пуснеш нещо във вестника, за да се засрамят малко? Разбира се. Утре, в утрешния брой. Благодаря. Чуй. Моли Майърс иска интервю с теб. Моля? Защо? Не съм анорексичка, не съм в клиника, не излизам с Джастин Тимбърлейк. Човешки интерес, предполагам.
Тя е журналист, трябва да е на твоя страна, нали? Големите клечки настояват. Както каза, вече никой не пише за твоя случай. Губим инерция. Няма публичен натиск над правителството. А глобите и таксите растат, ясно. Поздрави, Албърт. Не. Трябва да те извадим на преден план. Във всеки случай, Моли Майърс ще насочи погледите към теб. Добре, но нека е наживо. Ако е на запис, тя ще ме изкара лабилна идиотка. Определено. И няма да плача под дяволите. Добре. Ден 210. Какво е това? Да не е новият Картие? Великолепен часовник. Не е часовника, бижу. Ето виж. Полудях по този де Грисо Гоно. Прекрасни цифри. Виж различните размери. Виж. Красота. Готова, Моли? Успех. Добре. Разбрах, че ще бъде значимо. Ще бъде сериозно. Така ли? Така ми казаха, това е твоят миг. Не е нейният. Ще се справиш. Рейчел, здравей. Аз съм Моли Майърс. Да, срещали сме се. Явих се на интервю за ваша асистентка. Сериозно? Така, няма време за това. Ако може, включи закона за самоличността. Ако не, здраве да е. Добре. Благодаря, че прие, Рейчел. И честито за Пулицър. Бях само финалист. Браво. Ние сме с теб. Благодаря. Много мило. Но не мога да го кажа в ефир, разбираш. Така, готови? Знаеш, че сме на живо. То те включва след 3, 2... Благодаря, Тод. Рейчел Армстронг, благодаря, че си с нас. Рейчел, тук си от 7 месеца. Как се чувстваш? Физически съм добре. Няма как да тренирам, но съм добре. Да. Като те погледна, се питам как се справяш, момиче. Завършила си престижен колеж, журналистка си, примерна майка. Тук не е ли зоната на здрача за теб? Сутрин, когато се събудя, минават няколко секунди, докато осъзная къде съм. Все още не съм свикнала. Омъжена си за писателя Рей Армстронг. Как върви бракът ти? Случилото се ни се отразява. Сигурно е трудно. Трудно е, но ние сме силни и той напълно ме подкрепя. Ние сме приятели, това ни помага. Кажи за сина ти. Тимати. Кога за последно го видя? Преди доста време. Колко? Ами... Дойде да ме види, когато влязох тук, но аз поисках да не ме посещава повече. Но това е жестоко. Повечето майки трудно ще те разберат. И на мен би ми било трудно, но те нямат представа как биха действали на мое място. Да искам Тими да идва тук е егоистично. Само заради мен. Питам се дали ще преживея още един ден, без да го видя. Но познавам Тими и видях погледа му, когато беше тук. Знам какво е за него да гледа майка си затворена на това място и не мога да му причиня това. Не искам. Рейчел, да минем към същността. Трябва да попитам. В своята статия разкри самоличността на таен агент Ерика Ван Дорен. Кой е източникът ти? Моли, ще те попитам, защо го правиш? Защо караш журналист да измени на своята почтеност? Знам, че го разбираш. Убедена съм. Преди да включат камерите, ти каза, цитирам, «С теб сме,
Съчувствам ти, не бих издала източник, но понякога източниците имат мотив. Да, така е, но ако информацията им е ценна и вярна, както при Уотергейт или доклада на Пентагона, мотивите нямат значение. Истинският журналист е готов да понесе ареста, да отстои принципите си. Твърдиш, че ще защитиш своите източници, но по Божията милост не ти се налага и не се безпокоиш, че правителството ще те преследва. Защо? Защото не ги е грижа как си разбрала къде е била Парис нощи. Това е моето момиче! Браво на нея! Рей! Здравей. Здравей. Здравей, Албърт. Здравейте, Албърт Бърнсайд. Здравейте, Гретхен Монрой. Здравейте. Гледа ли Моли Майерс? Да, Рейчел беше страхотна. да, добра беше. Невероятна. Ще ти се обадя. Да, беше ми приятно. Да. Виж, Албърт. Не е моя работа. Не, дей. Има неща за нас, които не знаеш. От нас имаш предвид... Рейчел и мен. Ясно. Рей, що можеш да спиш спокойно? Спи спокойно. Тя направи избор. И има последствия. Ако мислиш, че жена ти е имала избор, може би двамата не сте един за друг. Може да й кажеш или не. Само от теб зависи. Продължавай се така. Извинете, госпожо. Не исках да ви изплаша. Няма нищо. Търся къщата на Штайн. Къщата на Штайн? Не знам. Не знам тук да живее семейство Штайн. Харф и Шила. Харф и Шила. Боже. Рейчел. Ден 228. Кой пише статията? Еван Симъркол. Стрелецът е от дясното крило екстремисти. Смятат, че Ерика вреди на любимия ни президент. Името му е Алън Мърфи. Луд и пълен глупак. Закарал колата си дотам, после я блъснал след километър. След като напусна ЦРУ, освободиха охраната й. Боже, каква лудост. Еванс и Мъркъл ще искат някакво изявление от теб. Знам. Разбирам. Няма нищо. Добре. Как е Алисън? Коя е Алисън? Дъщерята на Ерика. Бони? Ти не си виновна. Правилно ли постъпвам? Какъв е проблемът? Имаме още 15 минути. Съдията иска да я види. Чака я кола.
Президентът се чувства длъжен да се намеси. Иска да стигне до дъното на този случай. Случи се нещо ужасно и сърцето ми се къса за детето й. Но позицията ми остава същата. Добре, нямах предвид това. Тук има копия на декларации, подписани от всички служители в Белия дом и ЦРУ. Те ти дават разрешение да разкриеш имената им, ако са твои източници. Декларацията е групова. Ще ти свърши работа. Погледнете, вижте дали източникът ви се е подписал. Хората явно са заставени. Тези хора ли? Те са се подписали по свое желание. Да, ако не подпишат, ще ги тормозят, ще ги разследват, ще направят живота им ад. Дори няма да ги погледна. Няма да ги погледна, господин съдия. Някой иска ли чай? Да, моля. Не, благодаря. Гръцки е. Какво да правим с вас? Стигна се до там, че жена ми е много бясна. Казва, че съм бил тиранин. Не очаквайте съчувствие от мен. Ваша чест, може ли да използвам кабинета ви за малко? Мислиш, че трябва да видя списъка? Човек може да живее достойно, да бъде почтен, да бъде щедър. Но накрая колко хора ще дойдат на погребението му, зависи основно от времето. Моля? Извинявай, не те разбрах. Времето се промени, Рейчъл. Жалко, но е така. Това е истината. Преди щеше да е по-лесно да се борим. Обществото щеше да те нарече герой, но някъде по пътя журналистите спряха да бъдат белите рицари и станаха дракона. Така го виждат хората. Знаеш ли защо никой вестник в тази страна, дори твоят, не продължи да пише за теб? Ти ми кажи. Защото твоят 48-часов новинарски цикъл спря отдавна. Погледни се, Рейчъл, съсипана си. Детето ти расте без теб. Не намесвай Тими. Не е честно. Аз съм добра майка, не е честно. Честно, я стига. Не искаш да намесвам сина ти в това, но аз искам. Знаеш ли защо? Защо? Защото защитавам Рейчъл Армстронг, а не принципа. Човек напуска семейството си и влиза в ареста заради един принцип. Кръщават празник на негово име. Друг оставя децата си, за да се бие във война. Издигат му паметник. Жена прави същото и изкарва чудовище. Ако отстъпим, какво им казваме, Албърт? Вярвайте на репортерите, стига да не са майки, защото ще се пречупят. Ако знаех, че тази проклета статия ще ме раздели с моя Тими, може би нямаше да я напиша. Но сега е друго. Материалът е публикуван, пътят е избран и няма връщане назад. Накрая синът ми ще е добре. Рей е чудесен баща. И Тими ще бъде добре. Но за моя източник няма да е така. Той ще бъде обременен от смъртта на Ерика Ван Дорен, което гарантирам ти, ще срине този човек. А това, Албърт, това не е честно. Защо? Нали, в крайна сметка е бил наясно с последиците от действията си. Моят източник не знаеше какво прави, когато ми даде информацията. Да не е бил пиян? Или е говорил на сън? Ей, я се разходи. Правим невъзможното, Албърт.
Носим отговорност акционерите да не фалират. Щом толкова се тревожиш, аз продължавам про боно. Какво ще кажеш? Дадено. Влез. Така. Сега ми се обадиха. Стан Ригънс ще говори пред заседателите. Явно подписът го е изплашил. Стан? Дължа $10 на хлапето в офиса ми. Кога ще стане това? Възможно най-скоро. Но не преди утре сутрин. Щом потвърди, че е твоят източник, излизаш. Събирай си багажа, Рейчъл. Били сте шеф на екипа на вице-президента. Оттеглих се преди 11 месеца. Вие ли дадохте информацията, публикувана на 6 октомври в Capital Sun Times, която разкрива самоличността на таен агент на ЦРУ? Аз бях. Кажете, как се случи това? Бях толкова ядосан на Ерика Ван Доран и на съпруга й, че емоциите ми надделяха. Мотивите ви не ме интересуват. Искам да знам как и дадохте информацията. Бях на парти. Деца, тук е кълно. Пинах повече. Стан, О, здравейте, млада госпожо. Как сте днес? една бира, добре. Дойдох с сина си. Сега са сладки. Но като пораснат, знаеш ли? Чувала съм. Разбрах, че Глен те е поканил. Радвам се. Да. И си мислеше как съм отказал такава възможност. Точно това си мислех. Може ли един въпрос? Да, питай. Посланник Ван Доран, Какво за него? жена му. Тя агент ли е, Стан? Ела тук. Виж, не си го чула от мен. Естествено. Не от мен. Разбира се. Но всички знаят, че е от ЦРУ. Всички. Но не бива да го използваш. Няма да кажа, че го знам от теб, но ще го публикувам. Все едно. Нали всички знаят? Обществено достояние. А дали е ходила в Венецуела? Момент, чакайте малко. Тя ви е попитала дали Ерик Ван Доран е шпионин. Тя вече го е знала. Така е. Не са доволни от Ригънс. Той е допълнителен източник. Както онзи от ФБР, който ти е дал доклада. Ден 230. Искат оригиналния източник. Връщаме се от начало. Колко ще продължи така? Има 7 месеца преди да разпуснат заседателите. После Дюбуа може да свика нови. Това е. Не мога. Ще кажа на директора, че аз съм го направил. Виж, ако ще оставаш тук 7 месеца, трябва да си напълно наясно как ще ти се отрази. Ден 244.
Албърт ми каза. Няма ли да науча повече? Повече? Да. Истината е, че ти си тук. Вътре и причината да си тук е по-важна за теб от това, което е навън. От кога се виждаш с нея? Няколко седмици. Обичаш ли я? Не знам. Не знаеш? Виждаме се отскоро. Не я познаваш. Какво правиш с Тими? Моля? Когато я чукаш, какво става с Тими? Идва бавачка, когато я излизаме. Познава ли я? Не. Аз познавам ли я? Не я познаваш, казах ти. Живее в Мериленд. Добре, не ми се слуша повече. Виж, Рей, знам, че е невъзможно за всички ни. Разбирам, ти си самотен, аз съм самотна. Само трябва да ме пощадиш, за да запазя самоуважение. Кажи, че не означава нищо за теб, че ме обичаш и че тя е... Утре искам да видя Тими. трябва да знаеш, че му говоря само хубави неща за теб. Не бъди снисходителен. Искам да го видя. И той има нужда. Това е. Добре. Добре, ще се опитам. Вече не разрешават посещения през уикенда, а в училище е доста натоварен. На всичкото отгоре ще държиш сина ми далече от мен, така ли? Не е точно така. Не, как, Рей? Не мамиш ли жена си, докато тя гние в ареста? Не е ли точно така? Майната ти! Ей! Майната ти! Добре. Махай се! Всичко е наред. Наистина ли искаш това? Благодаря за чукането, Рей. Направо беше върхът. Да, само ти си прецакана, нали? Ден 347. Ей, Какъв ти е проблемът? това е моето легло. Намери си друго. Ей, това са моите неща. Отива долу. Ей, разкарай скапания си задник от леглото ми. Намери си друго. Ставай от проклетото легло. То не е твое. Искаш си леглото? Твоето легло ли? Искаш ли го, а? Искаш ли го? Сега чие е скапаното легло, а? Да. Стига, остави я. Стига. Лягай долу! Долу! Ден 348. О, Боже! Какво е станало? Пребиха ме като куче, Албърт. Това стана. Защо? За какво? И двете искахме горното легло. Моля? Винаги си се борила за важните неща. Лекарите казаха ли, че ще се оправиш? Да, каквото и да значи това. Аз съм най-старшият затворник в ареста.
Имах 32 съкилийнички, откакто съм тук. Ще кажа, че това е рекорд. Нова вратовръзка? Имам и отскоро. Доменико Вака. Взехте за Кенет Кол. Кенет Кол? Върнала си чувството за хумор. Приличаш на жена, която има нужда от добра новина. Голяма новина. Споразумяха се да разгледат твоя случай. Ще има бързо изслушване. Ден 355. Следващото дело днес е Рейчъл Армстронг. Първо да чуем господин Бърнсайд. Върховен съд. Господин председател, уважаеми съдии, през 1972 в делото Брансбърг срещу Хейс този съд отказа правото на репортерите да не назовават своите източници пред заседателите. И така даде власт на правителството да задържа провинилите се. Гласовете бяха 5-4. Това е. В своето изложение по делото съдия Стюарт заяви: с годините властта на правителството става все по-голяма. Силните на деня, каквато и политика да водят, искат само да останат вечно. А хората са жертвите. Минаха години, а властта е силна. Госпожа Армстронг можеше да спази искането на правителството, можеше да наруши обещанието за поверителност, можеше да се върне от дома при семейството си, но така никой източник не би говорил с нея повече. Никой източник не би говорил пред вестника й. А утре, когато задържим журналисти от други вестници, такива публикации ще станат безсмислени. Така и първата поправка ще стане безсмислена. Тогава как ще разберем дали президентът прикрива престъпления, дали някой офицер е разпоредил изтезания? Ние като нация няма да може да търсим отговорност от власт имащите пред тези, над които те имат власт. Що за правителство би било това, което не се бои от отговорност? Редно е да се замислим. Да се затварят журналисти, това е присъщо на други държави. Държави, които се боят от жителите си, а не държави, които ги ценят и защитават. Неодавна усетих личната човешка драма на Рейчъл Армстронг. Казах и, че представлявам нея, а не принципа. Преди да я срещна, не осъзнавах, че за великите хора няма разлика между принцип и личност. Ден 356. Ела, отиваш на друго място. Ден 359. Няма ли свестни играчи? Не. Съдия. Добър ден. Добър ден. Благодаря, че дойде. Господин Бърнсайд. Говорим за футбол, не за закони. Причината да ви повикам тук е, че Върховният съд е взел решение по вашия случай. Ще го обявят в понеделник. Но от поверителен източник разбрах какво е и искам да го споделя с вас. 5-4 гласа срещу теб, Албърт. Както преди.
Националната сигурност, първата поправка. Избраха националната сигурност. На теб, Патън, поздравления. Справи се блестящо. Съдът отново доказа, че ако журналистите откажат съдействие, може да бъдат затворени. Благодаря, сър. След казаното, взех решение да я освободя. Извинете, сър. Защо? Ще я освободя. Години се занимавам с тази работа и съм сигурен, че тази жена няма да разкрие източника си. Затворена е почти година. Пребивали се я до смърт. Тя е непоколебима. Да, но... Точно така е. Точно така. Точно така. Бих я държал в ареста, ако смятах, че така ще я накарам да говори. Но тя няма да говори. Нямам друг избор, освен да я пусна. Момент. Тази жена прикрива престъпник. Това е прави престъпник. О, стига. Не е престъпник. И няма да стане, докато не бъде обвинена и докато заседателите не я осъдят. Това не е мое решение. Кога ще подпишете документите? Искам да я прибера веднага. В понеделник ще отида в съда и ще обявя, че я освобождавам. Патън, ти имаш избор, можеш да ме разсипеш, само да разпуснем заседателите. Ден 360. Адвокатът ви е казал, че разпуснахме заседателите. Ще изчакаме полунощ, за да ви освободим. Полунощ? Защо репортерите да не научат за изгубената ти кауза? Рейчел, знам почти всичко. Двама правителствени служители са говорили с вас. Искаше ми се да знам кой е бил първи, но няма да става малчен. Губя попечителство над детето си. Искате ли хълката ми? Все пак е трофей. Може да ме хулите, Рейчел, но аз имам работа и имам пълното право да я върша. Мисля, че бъркате правата си с властта си, господин Дюбуа. Всичко е наред. Запазихме ти стая в Мейфлауър, но може да останеш при мен колкото искаш. Благодаря. Благодаря. Моля. О, говорих с Рей. Ще доведе Тими сутринта. Може би ще искаш да го заведеш на училище? Да. Става ли? Да. Би било чудесно. Боже, не искам да го оплаша. И... кажи ми с какво ти се занимава. Върни се, ако искаш. Няма да те караме да пишеш за преживяното. О, стига! Рейчел, отвори жабката и ми подай талона и за страховката. Карах само с 50. Госпожо, бихте ли излезли от колата? Какво има? Искам да излезете. Не вие, госпожо. Шегувате ли се? Излез от колата, Рейчел. Не мога да повярвам. Какво искате? Моля да се обърнете. Какво правите току-що? Ей, по-леко. Рейчел, съжалявам, че се стигна до тук. Какво става? Влезте в колата. Рейчел, обвинена си Какво за... правите? Арестуват ме, Бони. Обвинена си за обида на съда, Какво значи това? че си възпрепятствала правосъдието и ще бъдеш съдена. Хайде, тръгваме. Не преживя ли достатъчно? По дяволите. Не. Боже. Дюбуа! Дюбуа! Рейчел, може да те осъдят на 5 години за възпрепятстване на федерално разследване. Но не искам да се стига до процес.
Ще ти дам шанс да намалиш присъдата. Искам да ме погледнеш в очите, за да видиш, че съм искрен. Вслушай се в инстинкта си на репортер. В това те бива. Ще ти предложа 2 години. Не. Настоявам за условна присъда с пробация. Помисли през какво премина тя. Алвард, 2 години. Не е най-доброто предложение, но не е и най-лошото. Защото сте виновна, госпожо Армстронг, виновна сте категорично. И ако влезете в съдебната зала като мъченица, повярвайте, ще видите нещо невиждано досега. Защото учтивото адвокатско поведение ще отстъпи пред вълна от справедливо възмущение, каквото не си представяте. Заседателите ще чуят умело ораторство за страна, чиято сигурност е била застрашена, за овдовял съпруг и момиченце, което посещава гроба на майка си, защото вие сте искали да получите Пулицър. Ако ме принудите на процес, ще се погрижа да не видите дипломирането на сина си. О, стига, престани. Какво да бъде, Рейчъл? Ако се съглася, искам едно нещо. Боже, станал си толкова красив. Ден 367. Истински малък мъж. Всички момичета тичат след теб, нали? Не, Не? Ще тичат. не ми пука. Все едно. Косата ти много ми харесва. Добре де, знам, че си ми сърдит. Не, не съм. Мисля, че си. Дълго време не давах да ме виждаш. И аз бих се сърдила. Но аз не, ясно. Ясно. Скъпи, и за мен не е лесно. Ако знаех, че ще продължи толкова, щях да постъпя различно, щяхме да се виждаме всеки ден. Много съжалявам. Татко казва, че е можело да те пуснат. Баща ти греши. Виж, хлапе. Вече не съм дете. Добре, прави се, че не ме обичаш. Аз ще се правя, че ти вярвам. Но те обичам. И мисля за теб всяка минута, всеки ден. Нали? Татко каза, че ще влезеш в затвора. Така е. Не си ли там сега? Не, това е арест. Стоиш в него, докато те осъдят, а после влизаш в затвора. Колко е твоята присъда? 2 години. Това е много време. Да. Но ако се държа добре, може да ме пуснат по-рано. Да? Там опасно ли е? Знаеш ли, ако идваш да ме виждаш, ще бъда добре. Може. Заед съм, но ще се опитам. Да тръгваме, за да не хванем задръстването. Ей! Няма ли целувка? Чао! Чао!
съм. Нали изпорти Ники? Защото не иска да спре. Ти си порта. Тими, стига, престани. Стига. Не е редно да портиш. Не е редно и да защитаваш хулиганите. Хайде. Хайде. Ти писател ли си? Да, репортер. Работя за Capital Sun Times. Ние го получаваме. Така ли? Кажи на приятелите си да го четат. Мамо, кога ще пристигнем? След 18 часа, Тими. Не, мамо, наистина. Не знам. Не знам. Татко е писател. Така ли? Какво пише? Статии. На мама ни харесва за какво пише. А за какво пише? За президента. Как е фамилията ти? Ван Доран. О. А на мама защо ни й харесва? Веднъж викаше на татко, защото използвал секретни неща, които тя разкрила. Какво е разкрила? Докато била във Венецуела. А защо е била там? На почивка ли е била? Не, по работа. По работа? Ага, за правителството. Но не издавай на никого, че съм ти го казала, нали? Дадено. Участваха Кейт Бекинсейл, Мат Дилан, Анджела Басет, Алан Алда, Вера Фармига, Дейвид Шуимър, Кортни Би Ванс, Ноа Уайли и други. Музика – Лари Груп. Оператор – Алик Сакаров. Сценарист и режисьор – Род Лъри. Ролите озвучиха артистите Ирина Маринова, Златина Тасева, Христо Чешмеджиев, Даниел Цочев, Борис Кашев. Преводач Михаела Якимова. Тон режисьор Емил Енев. Режисьор на дублажа Михаела Минева. Студио Медиа Линк. We got nothing to do but wait out our trip to the end of the world. You get used to it, and all we're asking for is nothing but the truth. Are you feeling the free will? And is it burdening you still? While this whole world just dies, and as we learn from the lies, do you see the sound of the stars? Red road to Mars. One thing we share is the silence of God. We got nothing to do but wait out our trip to the end of the world. You get used to it,